От 4 години областната дирекция на МВР в Хасково има ангажимент да регулира трафика преди пункт Капитан Андреево. По данни на директорът старши комисар Ангел Цанков, до момента това е струвало около 530 000 лева. На мястото има и много служители на пътна полиция, които да регулират товарния трафик, вместо да следят за нарушения на други места. Най-важното е, че огромните колони от тирове застрашават живота на шофьорите. На пътното платно предстояват товарни автомобили, водачи, които нямат никакви хигиенни и социално-битови възможности и не могат да им бъдат предоставени в този участък. Хранят се, обядват в същия участък, създават се предпоставки за възникване на множество и тежки пътно-транспортни произшествия. Сега от областната дирекция на МВР имат предложение за разрешаване на въпроса. Идеята е да бъде изградена нова пътна връзка при 112 км на магистрала Марица. Така товарният трафик може да се извежда на път 1-8, известен още като стария път към граничния пункт, където пък да има временна еднопосочна организация. Така тировете могат да се нареждат две колони след паркинг Генералово. В района на път 1-8 да бъдат изградени три портални рамки на автомагистрала Марица, където да бъде сигнализирането, пренареждането на и движението на товарни автомобили и лекия трафик. Непрестоящи път 1-8 км 379 да се изгради светофарна уредба, която да може да се управлява от служителите на гранична полиция, с цел регулиране на потока и недопускане на задръстване. За подключване на движението, което е отклонено на 1-8, предлагаме изграждането на друг светофар. Сред дългосрочните решения са изграждането на паркинг, където тежкотоварните автомобили да имат възможност за престой. Там шофьорите ще могат да използват санитарни възли или пък, например, да се хранят в случай, че чакат няколко дни. При така създадената организация ще позволим лекия трафик, автобусите и бързо развалящите се стоки да преминават директно през пътния възел за Капитан Андреево, а тежкият трафик да се регулира и да изчаква извън зоната на автомагистрала Марица, което до голяма степен би ограничило възможностите за настъпване на тежки пътно-транспортни произшествия. От областната дирекция на МВР предложиха да бъде направен изцяло нов проект за регулация на движението от страна на Агенция Пътна инфраструктура, който те трябва да съгласуват с отговорните органи.